Каквото може си е бнало мамичката в този епизод. Каквото може си е бнало мамичката в този епизод. Истината на Виктория е родена при познавали преди брак. Ситуация Крон. Не и тоя. Не се отказа, те ли? Да се откаже от какво? Хюмнето отказа ли се? Не, не се отказа, остана с майка си! Майка му да мре! Лесни точки ми се струват това, приятели! Мре, майка му! Отказа се, как ще се отказа, остана с нея? Той трябваше да прекрати развода. Аз съм адвокат Искра Онцова и ще ви разкажа истинска история от моята практика. Ситуациите, на които не съм била пряк свидетел, са описани според думите на моя клиент и... Пете в ръка! Удри Ламбов! Мачка и таз путка! Благодаря ти за битовете, Васко! Извинявай, че ти казах Васко, познавам един Васил Ламбов. Нямам идея дали си ти. О, по навик казах Васко. Едва ли се казваш Васко, извиняй. Благодаря ти, Ламбов, за пътта еврака. Мачка и тази питка. Тодорис гифтва съп на Георгиева. Айде, Тодорис, най-големия пимп копале. Оборудва тука дамската част от обществото с събове, за да могат и те да спамат питката в душа. Велиан Ламбов. Извинявай, началник. Наистина познавам един Васил Ламбов. Просто ми дойде отвътре. Викахме му даже Ламбовия. Пресли, кога ще има тирове? Няма да има тирове. Мале тази, колко е грозна, копене. Съжалявам, че го казвам, няма да я джиджвам, обаче. Бих я мачнал все пак надясно в Тиндър. Поради липса на работа там, тя пристига в София и... Дай това да перия! Дай това да перия! Тя живее в квартирата на сестра си. И работи в скромен шивашки цех. Тя живее в... Как тези са сестри? Колектора в соус, бак ту бак месеци. Благодаря ти за съба, началник. Мачка и та спутка! Удри в душа! Да се знае, че сме живи. Леко от мене. Айде, Пламене! Баш ми беше драго. Смаш се страй. Човек, погледни тази Амазония мами. Метъри 80, а она е там. Некво хюмне метъри 30, 12 кг. Как мога да тежиш 12 кг? Та е по-висока от теб. Със сигурност. Тирата на сестра си. С Вики сме съученички от гимназията. Аз се преместих в София веднага след като завършихме, а тя дойде няколко години след мен. Провинционалистки. Един ден била отишла по-рано на работа, защото имала две поръчки за довършване. Колежките й още не били дошли и на вратата се появил куриер с красив букет в ръце. 100% не е за нея. Като видяла букета, Виктория направо щяла да извика от щастие. Помислила си, че има таен обожател, но тогава рязко се върнала в реалността. Имам пратка за Силвия Колева. Тук нямаме Силвия. Може би някой момиче от горния етаж има още два офиса. Извинявайте, моя грешка. Дано откриете страхотен букет, сигурно много ще се зарадва. Надявам се. Благодаря. Довиждане. О, това ще е бе куриера, 100% ще е бе куриерът. Човек, тът куриер. В смисъл, той е куриер. В смисъл, него това му е работата. Когато види някоя тъжна клиентка, да й даде кура. Сестра ми се почувствала много глупаво. Ти дали не си 5 от 10, а? Дали няма да ти звънна на тебе, а? Че дори си е помислила, че този красив букет може да е за нея. Би могъл хипотетично някога в друга вселена дори да бъде за нея. Как тази е сестра, не знам. Оцелила е генетичната лотария, не всички бебета са създадени равни. Куриер Жигово, така ли? Нах.
Е, така си е решила, че има таен обожател. Оказало се, че куриерът е объркал адреса. Повече от година Вики не беше излизала с мъже. Преди година? Преди година? Кой е излязъл с нея? Мъж? И се притесняваше, че няма изобщо да си намери партньор. Абсолютно оправдано. Разочарованието й, след като разбрала, че цветята не са за нея, било изписано на лицето й. Калин забелязва това, но се прави нарасеян и тръгва към другия офис, за да остави букета. Сестра ми се натъжила много от тази случка и... Искаш ли... Тя е загубена кауза, ама тебе да те развеселим. През главата й започнали да минават всякакви самосъжалителни мисли. Как не й върви в живота и колко е самотна. 15 минути по-късно обаче на вратата отново стоял същия куриер с нов букет. И този път той бил за Виктория. Този епизод започва да ме тревожи. И сега бих искал да го споделя това нещо с вас в самото начало на епизода. Като едно предположение, но единственият мъж, който би проявил интерес към такава жена, е манипулативен психопат, който просто цели там, където е лесно, за да смиля хора. Не ме питайте, защо знам такова нещо. Калин се извинил на сестра ми, че се е забавил толкова много с доставката. Подал е букета, а когато тя попитала от кого е, той отговорил, че от него. Видях каква е реакцията ви, когато разбрахте, че букета не е за вас и просто е така реших да ви поднеса цветя. Значи, потвърдено, абсолютно всеки на този свят, който се казва Вики, не заслужава нищо! Нищо, пълна нула! Особено цветя или някакви други такива жестове! Не знам какво да кажа. Затвори си устата, да не те гледам! Намушкай се с некоя игла и така посънната артерия. 600 000 пъти минимум. Виктория била... Директно му го изкарай от панталона, какво се правиш? Била изключително впечатлена от куриера Калин и веднага приела поканата му за вечеря и кино. Психопат! Ред флакс! Чат спам ред флакс! Чат спам ред флакс! О, той е завел на травеститите на Лъвов мост! Е, това, е, тук виждате ли където пише Пи, а? Виждате ли където пише Пи? Actually на надписа пише Peep Show. Literally на надписа пише Peep Show. Това е Лъвов мост. Той къде е завел на вечеря? В някой от хотелите, бардаците там ли? Истински имаш обани шора, копале, обани шора до затвора. На 3-4-5 да пият кафета отпред. Аре, моля ти си да пушат синьо Виктори. Прощавайте син Ротман, защото вече няма Виктори. Чай си вейпна, защото ми се довейпва. Не ми вярвате, че пише Peep Show. Но много ги разбирате нещата нещо, а? Много ги разбирате нещата. Сега ако ви го изкарам и така пише, какво правим, а? А? Къде е Лъв мост? Къде е Лъв мост? Сливница, е тук е Лъв мост. А? Тук ако пише Peep Show, какво правим? А? Ще ви еба в тарикатите, а? А? Отворени ли сте още? Отворени ли сте още? Не ме питайте защо го знам това нещо. Но харесвам цвета на боята. Много хубава боя. Много добър color code. Копале, този прилича на штурмфюрер от Шуцштафел, който току-що е излязъл от академията.
Този изглежда като зъл човек. Този изглежда като зъл човек. Този е от Einsatzgruppen, разбирате ли? Калин е роден през 81-а в Кюстендил. О, той е на Жоро и Васко Илиеви, момче! Той е на Жоро и Васко Илиеви, момче! От няколко години живее в София, без роднини и близки. Работи като куриер, който разнася доставки пеша в центъра на града. С заплатата си едва покрива сметките. Ама има пари за букети и вечери, нали? Въпреки, че живее в апартамента на свой приятел, който работи в чужбина. И не плаща наем. Много с безроднини. Този е психопат. Тома е един от куките в помощ 112, майда. Виктория отдавна не е била обект на нежност и Калин меко казано я е впечатлил. Защото той такива търси. Този спонтанен мил жест е свалил гарда на сестра ми и тя цял ден преливала от щастие. Затова всеки човек трябва да получава обич. Трябва да получава внимание, трябва да получава разбиране. За да не може неговата собствена самота и демони да го закарат на място в живота му, от което единственото нещо, което в неговата глава, според него, би могло да го извади, е болен мозък, който идва да ти ебе путката, майчина, защото на него така му харесва. Снакс! За Виктория този момент се оказва... Срал съм до пип шоу бара точно пред входа. Защо? Доцев, искам разяснение. Искам... Защо? Слушаме. Всички слушаме. Отзор... Не. Това има история. Хитнах 18-ка началник. Хайде, Крисо, вече си законен. Напънаме. Лаконичен си. Ще го приема, добре. Нека е така. Защото Калин ще бъде мъжът до нея през следващите 5 години. Един сбъркан адрес ще сложи началото на един... сбъркан живот. Връзката на Вики и Калин се разви много бързо. Само месец след първата им среща, тя се изнесе от вкъщи и се премести при него. В апартамента на приятеля му, който работи в чужбина ли? Бах ти жълтия зъб, защото пуши на този зъб. Толкова бързо и безпроблемно се случваше всичко между Вики и Калин, че човек би си казал, че съдбата ги е събрала. За по-малко от година, откакто се бяха запознали, Вики вече беше омъжена за Калин и чакаше дете от него. Оха! Реалността обаче ще се окаже съвсем различна и въобще няма да е толкова... Той е психопат! Реалността обаче ще се окаже съвсем различна и въобще... Той е психопат! Плок си, братленце, добре дошъл в Държавна сигурност. Чест и почитание, началник. Мачка и тази питка. Давай тежко на дебелия, няма да го жалиш. И въобще няма да е толкова розово. Калин има една неподозирана пристрастеност, за която Виктория няма ни най-малка представа. 100% е кумърджия или хероинов наркоман. Няма средно положение. А именно това ще преобърне и срине живота. Няколко месеца след раждането на Станимир, Виктория се запознала очи в очи с ужасната тайна на мъжа си. И това, което видяла, буквално е отвратило и ужасило. Аз съм...
Добре, с този черен потник и това уиски, ако черната му тайна не е, че участва в fucking Fight Club, копеле, ако не участва в Fight Club, ще бъде разочарован. Най-близкият човек на Виктория и никога не е имало нещо премълчано между нас. Знам всичките тайни на сестра си. Дори и тези, от които ужасно я е срам. И като ме беше в къща се насрах. Няма, Вики. Спокойно, Вики. Всичко е наред. След раждането на детето, Калин вече се усеща сигурен в брака си и започва да възприема Виктория собственически. Убеден е, че като майка с малко дете... И на сестра си, дори... Мастър Кипър, my friend! Listen, Мастър Кипър. Listen to me, buddy. We are currently reacting to a very low budget Bulgarian kind of reality show. And I honestly want you to just appreciate the next scene because we are watching it. You do not need any context. You do not need any backstory. Only thing you need to know is what you see. Тези, от които ужасно я е срам. That's like a good water glass of whiskey. След раждането на детето, Калин вече се усеща сигурен в брака си и започва да възприема Виктория собственически. Убеден е, че като майка с малко дете, тя няма друг избор, освен да бъде с него и показва истинското си лице. Аз ви казах, че той е психопат! Евелин, моля. Няма, стига, Евелина, пристига. Чакай. Искам и ти. Искам и ти да видиш този секунс. Чакай. Какво гледаме? Hold on. Holy shit, косата ми е толкова дълга на ироните. Да, искаш да я пострижа. Не! Jesus, fuck, не. Така. Къде е слушалки нещо? Чакай, ето и там. Папа. Добре ли сме така? Много сме големи, мисля. Не сме големи. Така бехме и преди. Ако искаш, мога да ни намаля. Принцип, четвърта да патрона заема. Да ни намаля ли? Не знам. Аз не искам да ни намалявам. Ние сме добра решени намаля. Така. Ма така не мога да се протягам. Изглежда странно. Напрочем, добро е. Да, става си си такова. Добро е. Faster than light travel? Няо. Жожо Бакиев, мачкай тази питка, шефе. Давай на дебелия, няма да го... Готова ли си? Да, не. Сестра си, дори и тези... И после ще ти обясня контекста. Които ужасно е срам. След раждането на детето, Калин вече се усеща сигурен в брака си и започва да възприема Виктория собственически. Убеден е, че като майка с малко дете, тя няма друг избор, освен да бъде с него и показва истинското си лице. Kind of hope. Kinda hot, not gonna lie. What do you mean? What do you fucking mean? Че, тук много ми е ниско камерата, виждат се води и неща. Тук даже аспирина ми. Де водата? Малката ли? Да. Опа, чай се мръдна малко по-натам, защото... Твоята камера ли е накрила ти или си много близо? Ебала се е майката. Да. Значи, историята е следната. Този... дето си сваля колана да челастри. Той е куриерче. И носи букет цветя. И обърква... Не, обърква адреса. Тя мисли, че е за нея. Става много тъжна такава. И той носи истински букет цветя. И... Аз казах тогава на чата, че единственият човек, който би заградил толкова грозна жена, която очевидно е сама, има нужда от хуй от ново време, пълен психопат, който ще ебе мамата. И сега, литерали 6 минути в клипа вече съм прав. Оказва се, че той има изключително извратени сексуални желания и вече не може да потиска на гона си. Е, какъв е проблема в това нещо? Е, ако е уговорено, ако е консеншуал, окей, ама... Консеншуал, нон-консен, нали така беше? Да, така се нарича, да. Но... Мисля, че в този контекст не е много консеншуал. Е, те ще разберат след това. Не работи така. А как работи? Не работи така. А как работи? Не работи така. А виж, може да го купи. Какво? Виж, кой ти прати в скоро.
Feedpix? Feedpix? Не! Нищо, пишем. Пишем? Пишем. What the fuck? Колко е часа? Вече 12:30. Fuck! Старозагорският Тед Бънди. Калин искал от сестра ми всякакви извратени, мръсни неща. Карал я да стои без бельо и е изискал от нея да прави толкова отвратителни неща по време на секс, че просто се опитвам да ги забравя. Значи, чат, литерали дадох ви примера, че е бал в газа и тя се е насрала, вие бяхте отвратени, сега не ви се струва толкова зле, нали? Вики ми сподели по-късно какво е искал от нея Калин. Той е имал извратени желания, каквито могат да се видят само в най-долнопробните порнофилми. Като? В това няма нищо лошо. Стига да е консеншуал. Нали така? Зависи. Отварям ти чата, си го виждаш по-близо. Дай го тук. Така виждаш ли го? Това е малко странно. Кое? Да гледам така. И добре, ето ти го тук тогава. Добре. Чап 100% са правили ту Girls One Cup. Мишката ли искаш да разтекваш? Купрофилия. О, купрофилия ли? Да. Ту Girls One Cup. О, господи, сещам се, не знаех за какво става дума. Да, да. И го гледах и щях да повърна. Holy fuck. Аз от такива неща супер много се подносявам, човек. Само даже да чета за нещо такова. Не става лошо. Ти ме гледаш така, сега ще те ви не се е повръщал. О, не! В минал ден Калин я притиска все повече и повече. Става груб и очаква от жена... Да! Смисъл, honestly, аз смятам, че ако тази жена гледа реакцията на този епизод и ние я наричаме грозна, смисъл, тя е напълно неясно с това нещо, тя затова е кастната тук. В този епизод. Така че, honestly, няма нищо лошо в това нещо, смисъл. You go girl, you slay queen. Girl fucking boss. Си да го задоволява по начина, по който иска. Ти на кой си жена? На мен ли си ми жена? Стани, моля те. Точно защото съм ти жена, не ми е приятно. Hard to get го играе. Ние какво гледаме? Той е обвинявал, че тя не му... Истински истории. Самолет началник, благодаря ти пети месец. Ъглияв. Томова, абстрахирай се. Що ми страхме бабата, ще изтраем и това. Благодаря ви за разбирането, благодаря на самолета, за това, че пети месеца държавна сигурност. Мачка и та спитка. I am extremely sorry to the people who do not speak Bulgarian in this chat. You better leave now because you're probably going to see some scenes that are out of context. And you're probably going to wonder what the fuck are we doing on this stream. But fear not. Come is coming. Я чакай, я се протегни към мене. Не, на другата страна. А, добре, работи камерата. Толкова право беше застанала. Гледай, се едно отрязано там от камерата. Да. Гледай, точно с тоя микрофона отгоре и ръкава ти поправа, да, Лерия. Да. Еба си мамата. Напомниш ми на Сива HD. Брат, не. Как? А така, аз съм хот. Кой истинска съпруга? Сив е сладък. Реджектор. И че не изпълнява съпружеските си задължения. Ти луд ли си? Това не е нормално. Извратено е. Не може ли просто да правиме нормална любов? Ти на монахиня ли ще ми се прави? Това е нещото, което Марсо винаги е искал да бъде. Ето това е нещото, което Марсо винаги е искал да бъде. Или искаш да се целуваме като ученици? От монахиня с мене става развратница. Добре, защо? Ако се на нея място, защо просто ми са... Дай се на дебелия! Защото на нея и харесва! Харесва и да. Лабагета, братленце! Благодаря ти супер много за този съпначалник. Мачкай тази питка. И може би сега е момента, понеже съм сигурен, нали, че някой от вас не го знае това нещо, да вкарам контекста и дисклеймъра, че е изключително важно, когато правите извратени неща с партньора си, да сте на една страница, и той да знае какво ще правите и да е съгласен, защото в противен случай прокуратурата трябва да бъде сезирана заради вашите действия.
Holy shit, самолет. Благодаря ти за тези 1203 евроцента. Мачкай таз, путкай, давай на дебеля. Чат спам, моля хамеле. И евро, евро. Така че, изключително consensual, no consent. Не. Тоест, да. Важното е consensual, да. Non-consent. Иначе, like... Иначе е fucking rape. Иначе е rape, да. И не е хубаво. Що са в евро, а не в паунди, защото курс за Англия. Trick question, I don't understand any words. Yes, Master Keeper. This is a fact. Please, somebody, make simultaneous subtitles to the chat. Помниш ли първият ти subscriber? Не. Honestly, не знам кой ми е първият subscriber. Единственият от фаундърите ми, който влиза в чата, е Радо. От първите ми 10 съба. Те фаундърите бяха само първите 10, нали? Да, те са фаундърите. Те са ти съфтето. Благодаря ти, самолет, за тези 24 лева. Това предполагам, че са 10 паунда. Предполагам, че са 10 паунда. И аз донейтнах ти. Донейтвах ти. Аз ли изпуснах нещо, самолет? Всички спамат за тебе. Толкова са... Добре, правилно начин. А така. I will understand everything using emotes. Yes, Master Keeper, this is exactly what you should do. So, the story is that this guy, who is apparently a psychopath, was carrying, he's like a courier, and he was carrying a bouquet of flowers, and he went to the wrong house. And it was this very attractive woman in the house, and the flowers were not for her, so she was very disappointed. So, like a true gentleman, he went to the flower shop, picked up flowers and gave the flowers to her. And now he is a complete psychopath. Самолет, благодаря ти за тези 5 еврака, началник, 500 евроцента има donation. And now he is obviously abusive. Yes. Yes, very abusive. And non-consensual. Ah, so he is American. Yeah. A lot worse, my friend. He is Bulgarian. Алекс, благодаря ти за съба, началник. Мачка и таз, путка, давай на дебелия, няма да го жалиш. Моля да видя събовете в сака за самолета. Рататататата. I am from Pakistan. Hello, my Pakistani friend. Не бъде приятно. Какво казвам? Като ученици. Моля те, нека правим просто любов и да ни бъде приятно. Няма как да стане. Те вените му как се изпълни. Да, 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 той е готов. Той е някакъв малък, добре, че ми дадо така малък да излезе от мен. Аз ти казвам, той е штурмфюрер. Аз ти казвам, този е бил в Айзац групаните. Този е някакъв много сериозен, той изглежда зъл. Да. Той изглежда зъл. Той играе полицай в помощ 112. Калини обяснявал, че тя никога няма да разбере какво е истински секс. И никога нямало да изпита удоволствие, защото се страхувала да експериментира. Така, сега, значи аз може би тук трябва да вмъкна и на тебе контекста, че докато гледахме миналия епизод, обясних на чата, ако в чата има, нали, добри момиченца, никога не се забиват с мен, защото ще ги разваля завинаги. Йо, самолет, 25 еврака, копеле, what the fucka? Welcome back-а! 2500 евроцента, хайп! Значи с всичките донейшени от днеска почти ще си избия дълговете, които имам към PayPal. Еби му майката, тези 8 юми кила. Нали ти разправя хора, педерас, къде ми рефана 700 евро донейшени? Те ли? На Коледа. Малък педерас. What the fuck? А кой той? Некакво кирливо дете. Ай го намерим. Аз съм го намерил, спокойно. А, добре. И майка му, нели също. А? Ага. Ага, правилно. Да, да. Ще се засечем с нея, няма страшно. Вики, буква. Много ти благодаря за тези 25 еврака, самолет. Мачка и таз, питка, старше. Оценявам ги изключително много, наистина. Надявам се да не се вкарваш у някакви финансови драми. Мачка и таз, питка. Само с часове се моля. I apologize a lot, but what language do you speak? We speak the mother of all languages. The father of the Slavic culture. We are Bulgarian, my friend. So we speak Bulgarian. Hmm. You should learn it too. Just like Master Keeper did. Yeah. Master Keeper, count to 10, please. Един от първите стримове на Евелин, в които бях, Master Keeper и аз останахме в чата. И аз го учих на български. Молила да престане, но той я държал будна и не спирал да й говори.
Имам си жена и не мога да правя секс, а? Искаш да ходя по проститутки ли? Мале! Разбира ги нещата! Ужас. Искаш да ходя по проститутки ли? Ужас! Това е кинг! Ето го, един! Един? Един! Еден? Или да си намеря жена в интернет, а? По интернет! По някоя апликация в телефона! Или ще ме задоволиш, или ще ме оставиш да ходя по жени, ясно ли ти е? What the fuck? Така, в крайна сметка, след много увещания, Калин получава каквото иска от сестра ми. Тя се чувства ужасно унизена. Но... Ма той изнасилва! What do you mean? Как няма да се чувства унизена? Шо не иска да прави кинки работи? Ми, няма значение, не иска, не иска. Толкова. Като и кажеш, ще се облечеш като проститутка, ще се облеча като проститутка. Ако не се облеча като проститутка? Колана! Да, колана. Смисъл, колана и шамари. Едно, две, три, четири, пет, шест. This is very sus out of context, you weren't lying. Oh yes, this is extremely sus out of context. Mm. Extremely sus. Oh, this is Novocaine. Hello, Novocaine. Hi, but I think that the context is only going to reassure what you're seeing with your eyes. Yeah. It is the context. Вики се заключила в банята и се къпала с часове. Чувствала се толкова мръсна, като след изнасилване. Ето, what do you mean като след? Това, че сте женени, не значи, че той... Има много държави и няколко щата в Америка, в които след като се жениш, ако изнасилиш жена с реално клиент, не се боли за изнасилване и не може да се съди. Алхамдуля. Самолет на здраве, старши. Хамеле, евро. Вие гаджета ли сте? С майка ти, да, Тошко. Дай се на дебелия! Импорта! Чакай. Импотато. I am potato, България 2. Добре, ще държава сигурно, старши. Удри питката от душа. Давайте събовете в сак. Събовете в сак, старши. Калин започва всяка вечер да притиска Виктория да изпълнява сексуалните му желания. Ба, Удя! След няколко месеца на подобно ежедневие, Виктория започва да се страхува от приближаването на вечерта. Дай се на дебелия! Да, тихо. Имам сабскрайбъри. I am potato, благодаря ти за трите гифнати, съба началник. Мачка и тази питка. Леле Пънджър, Нинджа 44... А, Нинджа. Нинджа 44 ФТЛ. Това е Ивчо. Ивчо! Това е Ивчо войс! И разбира се, Неки Шо. Добре дошли в Държавна сигурност, началници. Събовете в сак да се знае, че сме живи. Дай се на дебелия! Мако! Мако! Тя наистина се е страхувала, когато е идвало време да си... Тя наистина се е страхувала. Всяка вечер се е повтаряло едно и също. След което Калин е заспивал доволно. А Вики дълго след това е оставала будна и е плакала. Не знаеш как съм плакала, плакала за теб. Не знаеш как съм чакала, болката да спре. Ама и тая колко е гадна. А, добро утро! А, как спа? В смисъл, тя друго не заслужава. Ето ги пак тези хубави кадри. Искаш ли да те заведа на това място, гледаме булеварда отгоре? Напълно луни. Закони. Аз не съм ходил на това място. Ходил съм от другата страна. Тук не съм. Аз не излизам от нас. В момента у вас ли си? Не. Значи излизаш от вас. Okay. Точка по въпрос. Обичам емпирични доказателства. А, няма реклами още. Виктория се опитва всячески да се самоубеди, че трябва да преглътне странностите на мъжа си. Просто, if you cannot beat them, join them. Тя иска да погледне на нещата от неговата гледна точка и да повярва, че желанията му не са толкова извратени, колкото добре, се струва. Добре, какви са желания? Goodbye, Master Keeper. Have a great evening, my friend. You are always welcome here.
Bye-keeper. Mother always said, stand behind Brom. И не спира да си повтаря, че сама си е избрала мъжа и трябва да живее с него такъв, какъвто е. То какво? В смисъл? Скат? Просто си... Дори не е скат, 100% е просто ръв дади дом. Да, това е просто ръв дом дади. Я понабива с кола, мога малко BDSM да има. А това не забрави, че е 2009-та. А, да. 2009-та хората са по-консервативни. В смисъл, Адриана Чечник още не беше изгрява. Тя промени индустрията завинаги. Но когато детето им навършва 5 години, на повърхността излиза и друг проблем, който... Същия като баща си от малък? То още повече ще раздалечи двамата. Такова сваля колана и почва да передаш, защото това е видео. Децата в детската градина, такова. Калин е най-неамбициозният човек, когото познавам. Не се стремеше към нищо. Нямаше никакви желания да постигне по-добър живот за себе си или за семейството си. Абе, тогава още се кефехме на Саша Грей. Саша Грей, какви неща бих и причинил. Тя колко е мръсна. Не съм и гледала нещата. Да. Знаме само по име. Значи старите телефони, дето имаха кабел за слушалките, кабел за зареждане и вход за камерата, външната камера, като им сложиш камерата, зарядното и слушалките, ги наричахме Саша Грей. Holy shit! Не ти трябва да знаеш много повече от това. Саша Грей е козата. Саша Грей is great. Ама не. И естествено, аз са Кира. Той продължаваше да разнася пратки пеша, а Вики продължаваше да шие. Те все още живееха в апартамента на приятеля на Калин. 5 години! И просто се надяваха той да не се прибере скоро в България. Естествено, парите не им стигаха и въобще не знам как го гледаха това дете. На амфети как? Трябва да купим ново яки на Станимир, че това от миналата година му е вече малко. И нови обувки трябва да му вземем. Сега нямаме възможност. Може да купим или яки, или обувки. Нямаме пари за двете. По принцип, нали, хората казват work hard, play hard, ама той играе толкова енергия отива в играта, че не му става за работа. Ева Елфи. А мен е в кълчър. Добре, направи нещо, не може да продължаваме така. Живеем месец за месец, едвам свързваме двата края, на тебе въобще не ти пука. И какво да направя? Семейната, бастун. Ей, сега ще я прати да проституира и ще види как ще тъкнат парите. Сега като отиде малко на царица Йоана. Ама тапа никой няма да я качи. Кой е царица Йоана? Какво е? Булеварда, който е там, дето снимката отгоре. Дето ще вода. Там има проститутки ли? Моля? Там има проститутки. Има потенциал да има проститутки. Това повечето пъти е достатъчно. Клиентката ми на Калин изобщо не му правило впечатление, че нямат пари и живеят в чужд апартамент. Искрено не разбирал какъв е проблемът и смятал, че Виктория просто си намира причини, за да прави сцени. Писна ми от твоите тъпи настроения. Ти просто искаш да си нещастна. Кажи и да си знае мършата. Ти чуваш ли се какво говориш? Той наистина... Е, такива мъже не трябва да съществуват като това в епизода. О, да? Ама такива мъже не съществуват. Това не е мъж. Това е жалко извинение за човешко същество. Това е провален аборт. Това е един консуматор на въздух, който не го заслужава. Не разбираше защо сестра ми е недоволна. Според него ежедневието им е било повече от перфектно. Не мога да повярвам, че може да си толкова сляп. След подобни реплики, Калин просто е искал да смени темата и не... Иде по наебе, да си знае мръж. Не е сменила темата. Не е успял да го смени и са се избили. Нали? Не обръщал внимание. 100%. Щом тя казва 100% така е станала. Ние на Виктория. Ух, че грозно. Е, той пуши на този зъб, това за това. Заради свръхнеприятния интимен живот, постоянните финансови проблеми и мисълта, че живеят в чужд апартамент, Виктория започва да изпада в депресия. Калин е доволен от ежедневието си и не забелязва колко нещастна е съпругата му. Забелязва, просто не го е бе. Не, той е психопат. Казах, че сестра ми постепенно изпада в все по-тежка депресия и я посъветвах да го напусне.
Тази мисъл не беше чужда и на нея и усещах, че чистът мисля това. Моят дом е винаги отворен за нея. А сестра е готинка. Да. Чай ще ти покажа. Първия кадър. 12.26. В София, Таси. Против скромен шивашки цей. Тя живее. Виж се страй, каква е амазонка до нея. Мале! Виж се страй, каква е амазонка до нея. От различни бащица. 100%. И 26 май беше? Да. Виж каква е сладка. Да бе, готинка е. 5 от 10, лесно. Моя дом е винаги отворен за нея. Така че нямаш от какво да се притеснява. Имаш... Тя се притеснява от кура, не се притесня. За къде да отида? Опа! Един се прибира след банкет с колегите си и е изключително пиян. Аха! Ясно ми стана. За кой ли път убийствено пия? Кухнята не сме го прави. Хайде! Престани, Станимир, още е буден! Не те ли здрав може да ми чуе? Нека ми чуе. Да свиква. И без това цял живот ще си мисли за такива неща, да ли имаш? Ако друг път ви... Тория е склонявала да прави секс с него, макар и да го намира за гнусен, в този случай е била твърдо решена да му откаже. Не искала синът и да влезе в кухнята и да стане свидетел. Калин обаче не приема отказ и започва в опити да разсъблече Виктория. Тя го избутва, но той става по-настоятелен и двамата започват да се борят. Престани наистина вече! Въпреки опитите... Мале, това направо ми е лошо да го гледам. Каква са го давали по телевизията? ...на Виктория да го спре, пияният Калин продължил и ситуацията започнала да се превръща в насилство. В един момент се случило това, от което се притеснявала Виктория. Малкият Станимир чул шума от съседната стая и влязал при родителите си. Станимир чул си помислил, че баща му бие майка му и се стреснал. Вики молела Калин да престане, но той продължил да я натиска дори пред очите на сина си. Похота на Калин е много силна и той се дразни на сина си. Вместо да спре, той решава да му се скара. Махай на стаята! Чай да върна тези кадри. Искам само това да видят. След като Калин изгонил Станимирчо, Вики изпаднала в истерия. Тя се нахвърлила върху мъжа си. Държа вече! Отвори му главата! Калин наистина разбрал, че не трябва да я закача. Тя била пообяснява и кръщяла щасове. Чаша... Ама него това му харесва. Чашата преляла след като Вики е видяла, че той е неспособен да потисне нагона си, дори пред детето. Е, баси мамата! Перка! Holy fuck! Holy fuck ми индиаз даде! Какъв е той епизод, човек? Смисъл... What? Сезон 2, епизод 5. Ебало си е майката. Направо не мога да повярвам. Holy shit. Виктория прекарва нощта при стресирания Станимир, за да го успокои. На следващия ден, след като Калин отива да разнася пратките си из града, Виктория събира от апартамента своите неща и тези на детето. Стой. Стигам до далеко, благодаря ти. Благодаря ти. И отиват при сестра и Ивайла. Вики взе Станимирчо и се нанесоха при мен. Крайно време беше да го направи. Началото беше много стресиране и усещах, че не спи по цели нощи. Ето, какво ще спи? Тя чака мъжа си. Но след няколко дни се по-успокои. Да, диктона е тригър хепи. На това ще вода. Ето тук. Ама не точно тук, по-скоро някъде
What? Аха, някъде Ена сам се пада, има едно малко връхче, много яко. Има нещо много крипи там. Труп. Много по-крипи. Няма да повярваш като те заведа какво. Трупове? Не, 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 те са преходни. То седи там от години и ще седи още години, освен ако някой не си го открадна. Едва ли... Не, не, тът. Изоставения лифт? Не, не изоставения лифт. Някой знае ли за... Качва ли се там достатъчно по копитото, за да... Намирал ли е? Люлката. Знам за какво говориш. Който знае, знае. Аз живея с прага. Сега ще играм. Включително нещастен, когато се прибира в празния апартамент. Той е свикнал с Виктория и сина си и не може да си представи как би продължил да живее сам. И са решава, че му е писнал и става CEO на Microsoft. Калин непрестанно звънеше на Вики. Молеше я да се прибере, обещаваше и че всичко ще е различно, но тя беше непреклонна. Аз знам много добре, че такъв тип мъже не се променят и говорят непрестанно на сестра ми да не се подава на манипулациите му. Калин усеща, че Виктория е твърдо решена да се раздели с него и няма намерение да търпи повече тези отвратителни унижения. Тогава предприема последна отчаяна крачка. Слага два колана. Не един, два. Между другото, не знам дали си забелязал дали става въпрос, аз винаги нося само двойни колани. Защо? Моля? Защо? Ще ти разкажа някой път. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Добре дошъл, държавна сигурност, старши, чести почитания в нашия мега елитен, мега армейски отряд. Мачкай тази питка! В 1 часа 900 човека гледат мамка му, тая истински история. Ах, този контент, батко. Mm-hmm. Правим ли ги 90 съба днеска, бойс? Един ден се готвахме да сядаме на вечеря, когато на вратата се позвани. С цветя. 100% жълтите гадни карамфили. Четни. Сестра ми отиде да отвори. Когато чу гласа на Калин, направо ми призля. Вижте, това е амазонка и тая е някаква така недоносена седмача. Такова мъничко, изтървана няколко пъти като бебе. Дай се на дебелия! Няма това предвид самолет, мама ти дема. Благодаря ти супер много за тези съба. Holy fucking shit, VRX 1337 STI. Марти... Дай се на дебелия! Лескара, Сарказъм 905, Just Главчо, Eagle Sniper и 13 Sudo 37. Добре дошли, началници, толкова много ти благодаря, самолет, за всичките гифнати събове. Holy fucking shit, самолета пусна airdrop-а. Бойс, искам за самолета специално, ма той вече е VIP, аз не мога да го випна повече. За самолета специално да се наспамат тежко питката и душа. Питката и душа, а който няма питката, мод, опа. Аре, добре, ста. Днеска съм в добро настроение. Бума, ето те. Да се знае, че сме живи. О май fucking god, Мандалориан също гифтва събове, дами и господа. Holy fucking shit, Мандалориан, why you do this? Ивайло NMNBP312 Джета... Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Джетра. Джетра for life. Джетра for life. Това събирателно между Volkswagen Jetta и Opel Vectra ли е? Джетра. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Шкадет. И Дромака, благодаря супер много за събовете, значи за Мандалориан, за самолета и разбира се за iPotato.bg. Тежко да се блъскат събовете в сака. Ето го и левака, дами и господа, левача, здрасти, радвам се, ако видя. Ако трябва, махай след стрима. What? Типа. Вече си обременен, вече трябва да банваш децата, които не заслужават. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Какво правиш? Ето го. Нали ти помолях да си починем за малко един? Да си починем? Това за теб. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! 5 години, когато се влюбихме. Мръсен психопат! Виж как го гледа, виж как гледа. Оф, че си и ти една жалка. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Гладно циганче круасан. Буквален смисъл. Гладно циганче круасан. Лесна си, безинтересна си и дори не ставаш заебане. Дай се на дебелия! Аз като казах, че са четни карамфили, не се ебавах. Аз това го забелязах още първия път. Защото това е най-ефтиното цвете.
Този жест изобщо не трогна сестра ми. Yes! Яша бе! Яша бе! Добре. А ти, защо не си пуснеш това микрофон? Юху! Юху, бойс! Калин беше убеден, че тя ще се разтопи, като си спомни онзи щастлив ден. Виктория... Човек, този наистина изглежда като СС Штурмфюрер. Много ме, много ме бърва. Липсва му само този фенсинг с кара на бузата, за да е истински нацист. Да. Еби му майката. Гого, благодаря ти за гифт на тия съп на Радо Ебача. 1, 2, 3, Радо Ебача. Добре дошъл в Държавна сигурност, старши. Чести почитания, мачка и тази питка. Бойс, honestly, ако 100 съба бяха 400 евро, мале, щях да бъда много богат човек. Но взимаме някъде около 2.30 долара, което са около 4 лева. В смисъл 400 лева са си good payday, obviously. Но не ми гледайте парите, ако обичате. Изкарайте си вашите. Това е най-хубавото чувство. Тя обаче беше преглътнала прекалено много обиди, за да се пречупи толкова бързо. Вики била много решителна и силна. Плюй му на цветята. Плюй му на цветята. Как и беше тиктока на она, дето ми я показваше? За Барби и Барби. Криси Чвапека. Да, как и плюе тя. Да. Но, X69. Добре дошъл, Държавна сигурност, старши. Чести почитания в нашия мега елитен, мега армейски отряд. Благодаря ти за съба, мачка и тази питка. Давай на дебелия, нема да... Oh my fucking god, близо сме до хайп трейн. Не сме имали хайп трейн от супер ново време. Йо, 5 секунди остават. Изпускаме ли влака? Чак, тръгва влака да те отръка от София. Дай това на дебелия! Ето го, дами и господа, Гнармандър, мачка и тази питка, и Тодорис, гифти съп. Ай, какво ви става днеска, бе? Днеска е четвъртък. Не, осмия пореден ден. Днеска ми е най-лоу енерджи стрим от много време насам. И те такова ме... Такова от ме. Дават. Ай, оле, и жиката копеле, жиката гифт на събовете, да си знаем какви сме мърши. Жика, ти си баща ни, мачка и тази питка. Гената, Георгиев, Красимирчо. Пърпъл Духче! Пърпъл Духче, Атанасов и разбира се Хентай Ловър. Благодаря и за битовете на Гогонейков и на Манделориан. Мачкайте тази питка. Вие напълнихте хайп трейна, бойс. Хайп трейн не сме имали от супер ново време. Да се знае. Чата не е. Чакай. Айде за хайп трейна. Анаид, благодаря за гифнатия съп, началник. Мачка и тази питка. Фулцен за трети месец. Ашли Джамейката. Не си ли го гледала? Трябва да съм слушала. Това е много силно. Погледни му брадата. Погледни му какъв мазен турчин е като нас от ОБГ. Ама от нас не е турско име. Виж този чин дефинишън. Да, мале. Джамейката. Този чин дефинишън. Джамейката има татуирано джами стайл, ти представяш ли си? Holy fucking shit. О, Гадуа, благодаря ти. Мачкай тази питка, шефе. Level 3 Hype Train Boys. Между другото, като участвате в Hype Train-а, получавате специални такива емоти and shit. А, Коизуми. А, Сатарокс. Сатарокс гиф на събва, сега видях. Holy shit. На Bad Boy Good Papi и на Коизуми за седми месец. Коизуми, мачкай тази питка и Димбич събва за трети месец. А какво ви ста? Кога си виждала 1 час и 10 минути хайп трек? Не. И аз не съм. Те за 9 години. Те изперкаха. Това е заради сексуал харасмента. Повече сексуал харасмент, повече пари. Тя го каза на аз. Благодаря за битовете. Айде! Айде, давайте да догледаме тука. Чат спам за стрима. Чат спам питката от душа. Спам субово, спам всичките емоти. Има толкова много емоти, които не ползвате, защото имаме 1 милион съба. Ох, майко. Фостериньо, мачка и тази питка. Вергилио Зиро. Между другото, какво ще видях? Че в момента мисля, че сме на пик събове. Я чайте да чекна. Колко ни остава до новия мод? Не се ебавам. Чайте секунда. Литерали не се ебавам.
Литерали не се ебавам, я чай тази секунда. А, да, на 59 съба от нов емоцион. Фокинг шипонов. Бойс, което означава, че сме на 150 съба от OnlyFans, само казвам. Направи си нещо такова, казва си, че го направиш. На 1000 съба OnlyFans, да. Бах ти бъде. И какво ще има в този OnlyFans? Реакция на българско порно. Наистина. Абсолютно да. Абсолютно да. Това звучи всъщност много добро. Точно така. Не се ебавам. Ще реагирам на българско порно. Фостелинио, благодаря ти за гифнатия съд на Вергилиус Зиро. Вергилиус Зиро. Фри, да, OnlyFans ще бъде фри. И ще има някакви скрити видеа с Ивелина. Крис, благодаря ти за битовете, ръчалник. Кое? Дам ти 66%. Той е безплатен! Не, what do you зад mean? Пейлола, има пейлол за пейлол. Боже. 66. Не. 70. Не. Пускай. Няма власт над нея. Калин обаче продължил с изненадите. Той искаше да й докара... 112 отвътре, гърми ми. Каже, че се е променил напълно. Искаше да я убеди, че всичко ще бъде като в началото на връзката им. Няма много български порноклипове. Има Тодорис. Има, спокойно. Има, най-лошото е, че има Дискорд. Дай това забелия! Моля? За българско порно? Какво? Мария Иванова, МД, добре дошла в Държавна сигурност, доктор Ке. Мачкай тази питка, давай на дебелия, няма да го жалиш. Айде, началници, да се знае, че сме живи. На здраве на всички. 95 и 6 съгласна. Не, 70. И Ивайло, дами и господа, Фостеринио гифтва съп на Ивайло. Мачкайте тази питка, началници. Хайп трейна от пътова. Да се знае, че сме живи. Има и порно клип се скри... О, ще реагираме на порното с Галена. С Криско? Да. И с Марсо. Е, Марсо, то е ясно. То Марсо, ако нямаше порно клип, аз трябва да съм изненадана, честно казвам. Не е тука. А? Е, предполагам, да. Той ако говори наляво, налясно и пее само за такива неща, много ясно, че за нищо не става. То това си е ясно. You received a level 2 hype train emote. Share! Чу-чу! Хайп-хайп! Ту-ту! О, гледай, имат вече хайп трейн кондуктор. Ох, мамо! Great work! Emotes are being delivered! И гледай как им... Хайп фейл! Хайп буп! О, Bear Flash, мачкай тази питка, шефе! Давай на дебелия да се знае, че сме живи! Благодаря изключително много за всички събове, началници. Кварко, къде сте, кондуктори? Баща ми е кондуктор, кондуктор съм и аз. Билети, дупчи, татко, жените. Майка ти дупча, аз. Евелин е 10 курва. Евелин, ти си 10 курва. Найс. Мислих си, че когато се будя, винаги ще си до мен. Не си давах сметка, че мога да те загубя. Брат, ти пренареждаш бъбреците всека вечер, трошеш и тази и обръщаш очите. Ми ако не се събуди, 1000 пъти за кондукторите! Значи, бойс, сега ще ви кажа, остават ни... Ще да рефрешна. Остават ни до нов емоут, един нов емоут, да, един нов емоут, 56 съва. Измислете го и ще има 1000 пъти. Измислете го. Ще има и OnlyFans. Не. А? Значи на 900 ни е новия. А, такова? И 100 отгоре и тогава OnlyFans. 100 отгоре и тогава OnlyFans. Аха. Ако измислите OnlyFans, аз ще измисля 24 часа в стрим. Обещавам ти да се промени. Виктория иска да затвори вратата и разговорът да приключи. Но Калин го насочва в съвсем друга посока. Към спалнята! Всъщност съм тук, за да те поканя да празнуваш с мен. От 2 месеца те няма и не знаеш какво е новото при мен. Саша излъжи, че си е намерил работа.
Калин обяснявал на Виктория, че веднага след като го е напуснала, той си намерил нова работа. Станал брокер. Един месец бил на изпитателен срок, а от този вече бил постоянно назначен, защото се справил много добре. Един месец е изпитателният срок ли бе? А тя знае ли, че брокерите нямат твърда заплата? Чакай малко. И причината да се жени е, че нямат твърда заплата. Те... Само един месец. На мене за customer service ми беше 6 месеца, бе човек. Скамт, скамт. Ба... Пак ще гърми стрима. Ще гърми? Благодаря за битовете, гадула. Гадула 16. Пак ще гърми стрима, обещано. Обещано какво? Браво, радвам се. 24 часа стрим пипа на Севелин. Брат, за 2000 съба. 2000 съба? Не. Опитах се, бой. Опитах се. Опитах се. Ще дава да го направиш. За сега се занимавам само с найми. Все още не продавам апартаменти. Но и това време ще дойде. Не забрави ли как те изнасилваш и какво го гледаш така пача просто? О, боже мой, толкова се надях за нея. Толкова се надях за нея. О, май фукинг год, че си... Лесно манипулируемо. Олигофрен, олигофрен. Мисля, са ще иде у Лена страшно. Гугъл, благодаря ти за гифнатия съп на Nixon W. Мачка и тази питка, Nixon W. Добре дошъл от Държавна сигурност, четвърти месец. Чести почитания! Не иска да затвори вратата, защото вижда човек, който е започнал да мисли за семейството си. А цигарите спрел ли? А кога съм много инатлив глупак. Имам нужда да си до мен. Мале, какъв манипулатор е. И там му се връзва. Гнусен е. Ма тя знае, че друг нема си намери. Караш да бъда по-добър човек. Знаеш, че не само парите са ни били проблемът. А това че... Да, знам. И обещавам, че никога няма да се повтори. Повярвай ми. А квартира? Аз... Нали се занимаваш с найеми? Още ли занимаваш се с найеми, ще живееш в имота в апартамента на твоето приятелче? Не вярвах на нито една негова дума. Бях сигурна, че е лъжа, но знаех, че няма как да я спра. Искаш ли аз да дойда да те полъжа тебе? Тя много искаше да му повярва и да спаси този брак. Мислеше за сина си, а на Станимирчо определено му липсваше баща му. Ето, пак сме при тръвеститите. Та малка тераска, какви неща е видяла? Какви неща е видяла? Виктория се прибира при Станимир и за няколко месеца всичко наистина изглежда като спокойно семейно съжителство. Нищо не предвещава бурята, която ще се разрази само няколко месеца по-късно. Кой би си помислил нещо подобно? Той си е набил парафин в хуя 100%. Какво? Набил си парафин в хуя 100%. Какво означава? Какво става тогава? Чат, моля ви, обяснете на Евелин, какво се случва, когато си набиеш парафин в хуя? До края на епизода детето ще се самоби от тая тераса. Става голям, става путка, умираш пъпъца. Това е единствения работещ начин за оголемяване на пениса, де факто. Става като буркан. От 10 става 30, дай тук Кварко го обясни хубаво. И какви са сайд ефектите? Да. А? Да. Нека става къс и дебел, хем боли, хем не стига. 30 сантна на широчина. Мария Иванова, МД, ставаш ми пациент, като говориш това. Мария, сега ще ни споделиш ли от твоята практика случай? Ще ни споделиш ли? Ставаш ми пациент. Нещо такова случва ли се? Имаше един мангал, като бяхме деца в квартала, който винаги ни показваше парафина ние си хуй. Да, така израснах аз в квартала. От тогава съм доволен с двата си въглеродни атома. И оценявам малкото, което имам. Това беше рандом. Независимо, че бях твърдо против, сестра ми се върна при Калин. Поне в началото изглеждаше доволна, че му дава втори шанс. Само с Виагра са идвали. Е, що от Виагра идвали са? Ако повече от 4 часа седи, трябва да ходиш на лекар.
А, знам медицинския термин за това, нарича се приепизъм. Не ме питай защо знам. Защо знаеш? Чакай, какво? В началото Калин не проявява сексуалните си желания и Виктория е доволна, че всичко в интимния им живот върви според представите и за нормално. Това е окото, за, окото на бурята. Значи първо имаш затишие пред буря, след това имаш, нали, ебане, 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 след това имаш окото на бурята и след това имаш ебане, ебане, ебане. И от другата страна бурята, какво те чака? Ранен гроб. Вики започна отново да се усмихва. Нея бях виждала спокойно от много време. 3 месеца почти не бях чувала за драми между нея и Калин. Направо му повярвах, че се е променил. Това обаче... Значи тя го обвинява него, че работи като куриерче от 100 години, а тя самата мърша продължава да е шивачка. Това са двойни стандарти. Правилно. И тя е мърша. И тя е мърша. О, май факин го. Не бе, не работи, няма да ръка нека. За стоп рекординг. Аха. Аха. Хиляда пъти аз след тебе, Исус ще тича. Нали знаеш, че този запис само Яни го вижда? Да. Ти срамуваш се от Яни? Да. Останаш му ба мамата. Аз си забравих мисълта. И аз. Аз аз тръгвам. Мама ти да е ба. Не съм служил стринки да е ба. Мама ти да е ба. Мама ти да е ба. Малдиес да е ба. Руските хакери да е ба. Всички да е ба. Тук ли сме, чат? Лайф ли сме? Оп. А лайф ли сме? Чай сега се върнем. Ти не бях чувала за драми между нея и Калин. Направо му повярвах, че се е променил. Това обаче се оказа пълна заблуда. Онцова дойде, сега си еба мамата. Гого Нейков, 17-ти месец копале мачка и тази питка бак-то-бак месеци оценявам изключително много това, че се връщаш в нашия мега елитен мега армейски отряд. На здраве, началник, благодаря ти за съба. 3 месеца след завръщането на Виктория в апартамента, в който живее Ели, отношението на Калин започнало отново да става агресивно и нападателно. Знаеш колко си ми залепсвала, но я лам тук. Спрестани, сте кой би предположил, че нещо такова може да се случи пак? Вау! Тази сцена ме кара да се чувствам като ужасен човек. Вау! Аз принципно мисля, че такива неща са ход, не знам. Ти не си добре. Мир може да ме чуи. Какво ми брат си на майка и бъжа ти? Още в този момент сестра ми е разбрала, че нищо не се е променило и няма да се промени. Искам да се съжалявам, това ще се случи, нали знаеш? А, ваната беше как се клачи! Ваната и се вал, майката в момента си се, тя не е направена за това нещо. И само малко ще се покаже зад вратата, нали? Не, едва ли. Виктория разбира не само, че Калин няма да спре, но ясно... О, чок ми даде. О, Петровчо, какво става старш? Трябваше ли точно на това да го спреш? не мога стигна там. Но си дава сметка, че нещата ще отидат към по-зле. Тя вижда в очите му... Ма защо плаче? Защото е реакция! Тя е ванила курва. Тя затова е грозна. Господ е направил всички красиви жени кинки. Не е вярно. Добре, виж сега, за някои хора тя може да е красива. Петровчо, тая красива ли е? Е, ти какъв шот ще изкара? Манишота. Да постигне своето. Не, what the fuck, ето. Добре, за кого е красива? Не е красива и в това няма нищо лошо. Аз не съм красив. Какво е това? Живея. The Outland of the Dead. За кошара предбила. Ужас. Самолет казва, че за него е красиво. Той има много пари. Той не ги разбира тая работа. След вечерта, Калин заспива и тя отново се чувства като изнасилена и се обажда на сестра си. Това е много тъпо. 1,5 от 10, то само защото е жена, има 1,5.
Това е бордерлайна, така ли? Ако беше дебел, щеше да е едно. Така, ето. Самолета се съгласи. Има пари и не разбира. Аз съм същия батко, само че нямам пари. Просто не разбирам. Така стане, ама е вели много. Какво? А, не, това е то. Аз не виждам. Тая не, ама е вели много. Аз го паря съм, не виждам. Забранявам изрично да се забиваш с Виктория. С кой? С кого? Да ти показах. А тя с мене. Виктория, изрично забранявам да се забиеш с Ивелина. Пиши ми. Ивели, ще зви Инстаграм. Беше толкова... Значи това е моя стрим, не Тиндър. Ако обичате, не се забивайте на моя стрим. Ако се забивате в чата. Въздъл, не можех да видя очите, все едно гледаше през мен. Ама ти хареса, нали имаш? Естествено, и казах веднага да хваща едно такси и да идват с Станимир вкъщи. Но тя беше толкова оплашена, че дори говореше ужасно тихо. На следващия ден Калин е предвидил, че Виктория може отново да си тръгне и се събужда рано. Няма стига! Спермата пристига! Да не си решила да ми спретнеш пак някой номер и да изчезеш? Не искам да говоря с тебе. Калин казал на клиентката ми, че въобще не го интересува какво иска и не иска тя. След това започнал да я заплашва. Нямаш си на представа какво ще се случи с теб и сестра ти, ако отново се тръгнеш. Кой ще стане? Кой ще стане? Пълни глупости. Кво? Пълни глупости. Кво ще отиде? Ще отиде и там и той пак ще цибри на вратата с букета карамфили. Ууу, не знаеш какво ще стане. А ти си от тия мацки, дето обича да предизвикват събитите, за да видят какво всъщност ще се случи, защото ще им хареса ли? Не! Exposed! Заплашвал я... Аз не мога да говоря тук. Моля? Аз не мога да говоря тук. Една дума не мога да кажа. Как не мога да говориш? Една дума не мога да кажа. Не, пускай, пускай. Време и обяснявал, че повече няма да допусне да остане сам. О! Болен мозък. То трябва да стане съпредседател на партия Атака. Същия ден, по време на вечеря. Възраждане, исках да кажа. Възраждане. Атака не са актуални. Възраждане. Същия психопат като баща си. Калин носи скъпи играчки на сина си и обяснява на жена си колко успешен е бил този месец и как вече е имали достатъчно пари за всичко. Аре, купи къща. Айде. За всичко. Г-класа караш ли? Аз поне имам така с дистанционно. Ти имаш ли Г-класа с дистанционно? Май не. Може да отидем на почивка. Никога не съм излизал от България. Може, че си. Той я купи с баден току-що. Калин смята, че печели съпругата си с финансовата сигурност, която осигурява, и измерите жестове, които прави, но постига точно обратното. Тя е много оплашена от смяната в поведението му. Както... Ще ти купя 6 по 6 G-класа с... О, май фъкинг год, самолет, да! А ако ми купиш, ще ти изпрата адреса си и телефона си за куриера, разбираш ли? Аз съм ти шугър, дади. Уво, дади! Край купен. Ще си играем с самолета. Темнично се прави нагрижован, така вечерта е груб и я третира като... Как затвори вратата? С кръка! Добре! Така! Не бе, але! Така! Колко жени от чата харесват да бъдат третирани като уличница? Ма това не е консенсуал, тя не се е съгласила, тя не иска. Вижте сега, това, че камерата не показва момента, в който се е съгласила, не значи, че такъв отсъства. Те изопачават исто... Митко куката аз. И Аничан 69, не. Точка. Те не аз си кажат, какво ги питаш. Да, те... Но винаги си казват. Какво е митко куката? Какво? Значи, ако го пишете на български, пишете кекш. Да знаете, кекш. Независимо дали е мил или агресивен към Виктория, Калин всеки ден я заплашвал.
не спирала да й повтаря, че ако тя някога го напусне отново, ще се случи нещо лошо с нея и сестра й. Не знам какво точно е направил Калин с Вики, но тя наистина се промени. Все едно се отказа да се бори. Направи я жена най-накрая. Ходеше като призрак, нито беше усмихната, нито нещастна. Какви работи? Ходила един ден малко по-така и след това... Просто гледаше празно. Знаех, че положението не е добре, но не можех да направя нищо. Тя е мумия, бе, човече. Да. Ама ти я намираш за красива мумия, самолет, така че всичко е наред. Даже се римува. Нема какво да се умува. Г-класа 6 по 6 дистанционно е $700, брат. О, колко бе боли бузата. Надявах се час по-скоро. Щастлива изглежда. Човек изглежда като добре бана жена. Скоро да събере смелост да се разведе с него. Ужас. Знаеш, кога аз май монахиня ще ставам тук, какво е това нещо? Няма страшно, от монахиня с мене става развратница. Защото като влизам, мирише ти на печатница. О, боже. Марсел мейт. Ама той верно прилага Марсо тактиката. Ебея, не се целуваме. Тя постоянно ми казва, защото не е щастлива, но трябва да остане с Калин. Не разбирах защо. Колкото и пъти да я питах какво я задържа там, тя не ми казваше или ме лъжеше. Знаех, че крие нещо. Добре, ясно, че крие нещо, знаеш какъв е мъжа и знаеш каква е тя. Много ясно, че я заплашва. Ти колко е сложно да свържеш 2 и 2. Значи, ако ти си истинска сестра на нея, ще знаеш, че явно с насилие и бой при нея нещата минават. Мое да прош, прати и хора. Виктория е пречупена и е приела съдбата си всяка вечер да търпи унижение. В този момент обаче, тя научава нещо, което ще я накара отново да се бори за свободата си. Радвах се, когато Вики ми сподели, че Калин си е намерил по-добре платена работа, защото малко си поеха дъх. Не се притесня... О, той е задлъжнял. Той е задлъжнял 100%. Тя е олицетворението на преебан човек. Ламал. Ламалто накрая е много важно. Магданос. Нямаше денонощно за сметки и дори оставаха пари да купят нови играчки на Станимирчо. Един ден обаче Виктория отваря пощенската кутия и пред очите й лъсва цялата истина за тази така наречена нова работа на Калин. Вики, между другото, ти не си плащава потребителския кредит, 600% лихва, ще дойде частния съдебен изпълнител да вземе на детето играчките и неговите момчета за лихвите. Виктория е в шок. А това е на Калин? О, той се е обурчил... 7500. Това е кофти бордж вече. Шок. Сестра ми... Вау! Си плата местните данъци, напомни ми. Видяла писмо от банката, адресирано до Калин, и го отворила, защото не й беше известно двамата да имат... 7500 пари ли са? $710, така. Десет и половина минимални заплати. Средна заплата... 1600 лева. Нали така? Общо, да. Точно така. 1600 лева. Четири половина заплати. За България средно. София. София, северо-запад, западен. Южен-западен, юго-западен. София. 2300. $3,2 заплати. О, да, пари са и още как. Отношение с банка. Нямаха кредити или заеми. Искала е да види за какво става въпрос. В
писмото обаче фигурирала сума от 12 000 лева, които били внесени по сметка, вече изхарчени и дори нямало пари да се изтегли такса за поддръжка на сметката. Пари, за чието съществуване Виктория изобщо не знаела. Та-ра-на-на. Това как става да не знаеш какво става в банковата ти сметка? Това в нейната банкова сметка ли? Не е ли в неговата, защото пише Калин Иванов? Трябва да е неговата. Представаш ли си да сте женени и да нямате общи финанси? Аз съм мега фен. Значи това е нещо, за което си фантазирам цял живот, да имам жена, с която да имам общи финанси. Майко, това колко практично, удобно, невероятно за инвестиции, за вкарване на пари в хубави неща. Леле, просто не е верно. Просто не е верно. И имам си една кредитна картичка, ти си имаш една кредитна картичка, всичко и на 27 число, бам, двете карти и каквото стане в инвестиции. Опа, ми е любимото! Виктория обезумява. Започва да отваря... Какво не обезумява? ...и всички шкафове в апартамента, разхвърля папки и документи и най-накрая намира това, което търси. Сестра ми намерила писмо от някаква фирма за изкупуване на земеделска земя. Той разкишил имотите. Което пишело, че Калин им е подал терен в Кюстендил на стойност 12 000 лева. Пари, за които сестра ми изобщо не подозирала. Клиентката ми веднага се усъмнила, че Калин изобщо не е сменял работата си. След като оставила синът им на детска градина, тя решила да разбере какво прави той по цял ден. Представаш ли си, си продадеш земята, за да живееш 3-4 месеца нормално? Вау! Ако 2009 година ги беше вкарал в биткоин. Охо! Само казвам! А не, то няма биткоин още 2009. Кога е биткоина? Мисля, че 2011-та. Изпусна 100 съба. Къде си ми изпуснал 100 съба, бе, брат? А, не, някой е... Той отговаря на няколко гледно питал. 2010-та, да, 2008-та. А, значи правилно, да. Та милиардър. Биткоина възстанови ли сега да го видя? Беше 83 последно, като го гледах. А той... Какво му е станало вчера? Oh my fucking god! Тук беше на 80, нали? Трябва да се купува крипто в момента. Аха, крипто бро! Виктория знае кой е районът, в който Калин преди е обикалял като куриер и се насочва натам. Тя познава района, в който Калин жужи. Евелин има нещо ново на лицето. За носа ти говори. Тя се е вдъхновил от Ани Владимирова и не се сдържа. Какво? Проверете и забитвайте. Биткоин, тежка пирамида. Няма такова нещо. О, идва. Прощавайте, Боже, помислиш, че ще пръднеш и изпаднах в ужас. Стига да е, вече пърдях днес. Може пак, ако искаш. Не. Започва безцелно да обикаля по улиците и да го търси. Тогава го вижда с пакети в ръка. Калин е с гръб към нея и не забелязва съпругата си. А, Вики... Кво? А, така. Аз тъмън ще я да кажа, чат от този епизод, най-малкото, което може да разберете е, че винаги може да подобрите стандарта си на живот. Винаги може да изкарвате повече пари с минимално усилие. Изглежда не е така. Бъдете куриери. Мала пристъп на задух, след като е разбрала, че той е лъгал през цялото време. Парите... Вместо да и стане едно такова хубаво, че си е разкешил семейните земи за нея. Абе... За да мога да я заплашва и да я бе още 3 месеца. Те, които е размахвал, са били от продадени имоти. Сестра ми в никакъв случай не е меркантилна, но едно нещо се беше набило в очите й. От тези 12 000 лева за последните 4 месеца в семейството им са влезли не повече от 2-3 000 лева. Остават почти 10 000, които са похарчени някъде другаде. По курви! И за събове на Пресли! Най-добра първа работа е конт стартова заплата 1,6. Аз имам много приятели, които бачкат еконт, между другото, и са доволни от работата. Особено млади момчета, които наскоро са взели книжки, карат бусовете, карат колите и им е много, много окей, между другото. Така че да, аз не съм мега фен на еконт, но определено изглежда като атрактивен работодател.
Все пак Виктория е решила да поговори първо с мъжа си и да се опитва груба грешка. Да си признае за... Той сега ще... парите. Ще е какво? Ще щупи от бой. Бой ще щупи. Как е новата работа? Не ми споделяш много. Как са колегите? Колежките. Продавате ли ново имоти? Къде? Въобще не е спокойно, няма напрежение. Търсенето не е каквото беше и затова и парите понамаляха. Ясно. И сигурно ще се оправят нещата. Калин започнал да обяснява, че зимата е много тежък период за найеми и продажби на имоти. Казал и, че смята да се върне в куриерската си работа. Да, почесах си ташаците, не дейте да спекулирате. И пак да стане брокер през пролетта. Толкова ли е зле положението? Абсолютно. Даже този месец не знам колко ще взема. Може да е по-малко от старата работа. Сестра ми се убедила, че освен насилник с извратени наклонности, Калин е изпечен лъжец. Добро психопат. Утро! Аз казах ли ви на втора минута, че този човек е психопат? На втора минута! Просто като го видях как отиде при нея и я заграби. Виктория знае, че тези близо 10 000 лева са похарчени при изневяра. Но кои? Това пък как ескалира? Това как? Кога? Какво? Значи, той си е викнал Андрея за няколко часа. Андрея, каква е гнусна в момента обаче? Именно. Той по такива си пада и тя не се е чувствала омерзена. Тя му е показала какво е истинска жена. Аха. И се изтопали белото. Митко-куката. Какво митко-куката? Митко-куката викна. Пак ли избухнах? Не го е викнал. Да, митко-куката. Ужас. Ох, мако. Решава твърдо да разбере как точно. Тя започва да преглежда историята му в компютъра. Първо е шокирана от огромното количество порно. Естествено! Но когато стига по-назад в историята на браузъра му, разбира къде са отишли парите му. Виктория се върнала... Флешлайтове! ...месеци назад и видяла, че докато тя и синът ти са били при сестра й, Калин раз... What the fuck? Hold on. Какво? Глеждал предимно сайтове за платени компаньонки. Аз казах ли ти, че по курви ги е потрошила? Да. А? Всяка вечер той си е викал проститутки. Никой не съм... Мале, че виж това шот, виж това... Не, може да го покажеш, мисля. Предполагам. Ужас! Не. Опа! Сестра ми умирала от срам, но питала една тяхна съседка дали е виждала непознати жени да влизат в апартамента им, докато не е нямало. Ей, некой ден ще си викна проститутка, просто да видя какво е. И аз искам така. Кво? Кво? Не те чух. И аз искам така. Айде. Си викнем проститутка. Не ми здравей. Ние просто се чудим какво е. Кво? Ние просто се чудим какво е, нали как минава тия неща, ще ни обясниш ли такова? Да. И ще бъде такова, ама дай ни подробности, смисъл. Да. Цигани викали ли си? Някакви интересни клиенти, нещо спил да ти... Такова, хайде, Куин! Гърл бос! Това е било ежедневие. Виктория вече е повече от сигурна, че трябва да напусне Калин. Тя се страхува да го направи така, както предния път, но решава да изгради план, с който да се освободи напълно. Ние ще ти я платим, ако я викнеш на стрим. Аз се скривам такова. Чай, че ми такова в интернет. Няма толкова пари. Не, той го каза вече, каза го. Къде беше това?
Как се нарича? Запознанства. Какво? Опитай ме. Вип Ани. Ма тя е руса, бе. Е, какво като е руса? И нима кефят руси. Така ли? Да. А, добре. Те са две. А. На 20 и на 24. Ма пъпки на газа. Оф, да. Сигурно и други венерически болести. Без руси, така ли? Да. Нова в града ви. Та е циганка. Какво като е циганка, дискриминираш ли? Да. Гледай каква е яка. А, но тази е 1,20 м, да. Топ мацка, това ли е? О, май, да, е чудо си. А, после ще ги гледаме. Добре. После ще ги гледаме. Докато сестра ми си е мислила как да избяга, Калин е продължил да надминава себе си в желанията си. Така ли? Трябваш пълнолуние да покажеш. И сега го показват с един буздоган. Той, не, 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 това не е да те бия, това е новото ти дилдо. Момент. Не вярвам. Мисля, че и звука... Кое? Какво? А! О, боже мой! Тя го хапа, май! Браво! О, не, това... О! А и той захапа! О, като леопард плячка! Holy shit! Планът, който изградила Виктория, бил да напусне страната. А Глока? Какво? Как са го давали това по телевизията, не знам. А, де? Тя има първи братовчет, който е собственик на автомивка в Германия. И те все пак са го заснели това и са го монтирали, някой го обработил. Удара. И се свързала с него. А това едно време не го бяха пускали ще... по към... 7-8 вечерта, да, смисъл. Да, прайм тайм, прайм тайм. Да, прайм тайма и пускаш това и холи шит. И такова малки Иванчо седи и отива и търси, нали, проститутки и порно след това. Да разбере, защото аз не виждам препоръчителен родителски контрол тук на екрана. Даже и моя липсва, защо моя липсва? Защото не съм го сложил. Служи го на главата ми. Наеме да работи на касата. Нова Кейн. I tapped out for 30 seconds and heard some rather of a questionable sounds. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. So basically this is an episode about a sexual predator who is manipulating his wife and sold a lot of land so he can fake that he got a better job. So she could come back. So she would come back to him. And she comes back, sees that it's not true and that they owe money or some shit, and then yeah, and he spent like 5,000 euro on hookers. Yeah. On hookers. Тя ми споделя, че иска да напусне страната и да заживеят някъде с Станимир, където... Yeah, so we were checking out the internet for hookers. Yeah. But they are not called hookers because hookers are illegal in Bulgaria. Escorts. Escorts. Калин няма да дойде. Но аз знаех, че не е това. Yes. Very entertaining stuff. No. I will translate them for you, don't worry. Проверихме в интернет и се оказа, че трябва съгласието и на двамата родители, за да може детето да мине границата. Виктория се оказва в задънена улица. Ох, Амазониан систър. Гледай така, помощ ли ще трябва? Такова, еви пат. Хубава, че Калин наистина ще им направи нещо. Това покажа сме аз и всичките ми приятелки, смисъл, аз ги гледам така. От друга страна, тя няма средства да се изнесе в самостоятелно. Буквален смисъл.
Ми спри да работиш като шивач. Помолих я да дойде вкъщи, защото... Има и амазониан корем. Трябва си. То бях сигурна, че това... Трябва да има какво да пипнеш. Трябва. Да хванеш. Да види ръка да хвана. Проклип да ни направи нещо, но тя категорично отказваше. Виктория все още нямаше представа какво да прави. Разиграваше театър от тях и се правеше, че нищо не знае за проститут какво да прави. Чакай сега, тази носи... Разиграваше театър от... Рокля с дънки. Всичко заслужава, дето и се случва. Всичко. Fashion crime. What the fuck? Тях и се правеше, че нищо не знае за проститутките и за изхарчените над 10 000 лева, но със сигурност беше решила да се махне. Тогава тя започна да се изнася малко по малко от тях. Клиентката ми си купила по-голяма дамска чанта и всеки... Това, когато си сведен до мишка. Всеки ден я пълнила максимално с неща, които и трябва да живее самостоятелно. Тя дори и на мен не ми е казвала какво прави. Оставила си нещата на работа. Дрехи, обувки, козметика. Всичко, което можеше да измъкне от вкъщи. Близо месец Виктория изнася най-необходимите неща, които й стигат да заживее самостоятелно. Месец. През това време Калин дори не обръща внимание, че вещите й намаляват. Е, тя за да не проституира ги продава. О, Алекса, яло беге. Приятелчите. Виктория е решила... Това как не забелязва. Копален него му е важно газа и да не намалява. Да. Да предприеме действия и не е споделила с никой. През цялото време... Никого! Тя е наблюдавала как се държи Калин със сина ти. Калин е третирал нея като уличница, лъгал я постоянно. Но извън леглото той е бил мил и грижовен, особено с Станимирчо. Калин наистина се държеше добре със сина си. Няколко пъти му се е карал, но никога не му е посягал. Е, то като си го изкараш на мама, за детенцето става хубавото. Да. Balanced is all things should be. Виктория плаче всяка вечер, защото е решила да замине при братовчеци в Германия. А това означава да се раздели за няколко месеца с сина си. Ти какъв си олиговрен! Oh my fucking god! Това да не стане като... Оня, дето жената беше заминала за Испания да, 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 работи. И той ще я начока. И той ще вземе родителските права, да. Мале. Еби му майката. Пах ти олигофрена. Пресли ти някой реакция ли си нахванати в изневяра? Да, до момента, до който показаха кадъра, в който тази седи на колене и му лапа хуя на Оня. И бях, бързо смених сцената. И реших, че няма да реактваме на това. Та, каква е долна. Та, извинение. Абе, каквото повикало, такова се обадило. Да си остави детето. Ма не, тя наистина не мога да го изкара от България. Без развод. А дори и на разведени родители. Планът ти е бил безумен. Тя е решила. Аз като бях на 22, имах приятелка на 17 и трябваше да ходим с нея в Румъния. Не бе, човек, смисъл не е толкова много. Тя ти е кака на тебе. Просто отбелязвам. И... Да, имаше разрешение от двамата и родители да излезе с мене извън България. The fuck? Да. Решила да замине за Германия, за да понатрупа пари. Искала да се върне след половин година, за да се изнесе на квартира заедно с племенник. А до тогава... Има още 12 минути. И чак тогава да пуска жалба за развод. Аз нямах представа за тази идея и щях да я спра. Но тя е предприела всичко, без да каже на никой. Когато говорихме за този случай, клиентката ми казваше, че била повече от сигурна, че Калин ще навреди по някакъв начин на нея и на сестра й. Казваше ми, че всичко е трябвало да стане тайно. Тя е скрила от адвокатката си! Значи, адвокат и лекар не се лъжат за нищо. Никога. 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 Адвокат и лекар никога. Виктория е убедена, че Калин няма да нарани сина си в никакъв случай. Да, и ще просто... наговори като куче и сина ти няма може да те погледне повече. Ти той е на пет! Той е на пет! Самата тя трябва да изчезне за малко, за да спечели пари, с които да извоюва свободата си. И някакво във всеки път се чуда защо бягате от България, защо отивате извън България, за да изкарате пари. В смисъл, аз играя компютърни игри и гледам 13 годишни реалитета. В смисъл, бой се, щом аз мога и вие можете. В смисъл, литерали,
supply demand, demand supply. В смисъл, не ви трябва да бягате от България. Тук данъците са ниски, бойс. Фани, здравей, Пернико Доминация, как си? Нещо намекваш ли ми? Не, няма такова нещо. В смисъл, естествено, че има случаи, има много валидни случаи, но, но ако, ако просто... Наистина не го разбирам това нещо. Обещаваш ли? Бойс, има работа, смисъл. Интернет е място, от което могат да се изкарат безкрайно много пари. Каквото и да ви хрумне. Интернет е място, от което могат да се изкарат безкрайно пари. Наистина. Аз си ипал. Ето, тя има ипал. Аз ще имам OnlyFans. А не, аз си уча, смисъл. А, добре. Една сутрин излязла за работа и отишла наистина до шивашкия цех. Дай сюда, дебелия! Там само си взела нещата си и отишла на летището. С тия чанти ли бе? О, боже мой! Кирацуке! Керацка е! Добре дошъл, държавна сигурност началник. Чести почитания, мачка и тази питка. Давай, давай на дебелия, няма да го жалиш. Благодаря за съба. Чай, нещо видях магическото число. Пресли завършил в 7-3 и още в България, бе хора. Да, да. Аз между другото съм един от много малкото хора, които завършиха 7-3 и останаха в България. Но, но примерно много от хората в моя випуск се върнаха в България. Виктория заминала за Германия, без да каже и дума на никой. На никого! Адвокатка си е! Оттам тя първо се обадила на Калин. Няма да се прибера тая вечер. Айде пак глупости. Ще дойде и насила ще те взема от сестра ти. Само, че няма да ме намериш там. Тя му казала, че е в Хамбург и вече има работа там. Обяснила му абсолютно всичко. Ти луда ли си? това е най-common sense нещото, което сме чули този епизод. Да, буквален смисъл. Най-common sense нещото този епизод. Тотална истерка. Дълго време Вики му обяснявала, че се повръща всеки път, когато той е докосна. Обяснявала му, че знае за всичко. За проститутките и за парите. Тогава направила изключително голяма грешка. След като събера пари, ще се върна, ще си найма квартира и ще взема Станимир при мен. Тя му казала, че ще спи в къщата на братовчетни, без да плаща наем и че ще яде само хляб, ако трябва, но максимално бързо ще спести пари. А това за Станимир го забрави. Никога няма да го видиш повече. Сюрприз, мадафака, ти какво очакваше? Кой би можел да предположи? Боже ме, тази жена не съм много проста. И ето това, Ивелина, да ни върна на темата от снощи. Ето това вече е естествен подбор. После сестра ми се обади на мен. Аз направо откачих, като разбрах колко глупава може да бъде. Да. Не съм богата, но ако е било въпрос на пари, щях да намеря начин да й помогна. След последния си разговор с Калин, той повече не й давал да се чуе с сина си. Аз знаех, че Калин може да заведе дело срещу Вики и да използва факта, че тя е в Германия. Затова се обърнах към моята приятелка Искра Онцова и я помолих за съвет. Онцова, помниш ли къде ги челастрихме уния за много пари? Е, сега трябва да челастрим един друг за едно дете. Виктория наистина е допуснала голяма грешка и моят съвет беше, ако може веднага да се върне в България, защото иначе може да изгуби правата над детето си. Преразказах разговора с Искра на Виктория и тя вече осъзнаваше голямата грешка, която е направила. Чувстваше се ужасно. Знаеш, това е било такъв calm down. Смисъл от някакво... Тя се е чувствала така, ето сега замина в Германия, на то съм го натрих в носа, имам работа, ще изкарам пари, ще взема детето и следващия момент всички са като... Не, си проста, ти си направила грешка и то само този... Взема детето. Искаше ми се да има шот просто на лицето и как... В смисъл, тъпия и мозък най-накрая свързва тия две неща, тия няколко неща и някакво, боже мой, аз съм олигофрен. Ева, за this moment, the chill. She fucked up. Върна в България, но щеше да е изключително некоректно към братовчетни, който освободил една служителка, за да не еме нея. Боже мой! О, май фукинг гад! О, май гад! Аз се свързах с Виктория и обясних, че веднага трябва да се върне в България.
Ако Калин наистина подаде молба за развод и тя е в чужбина, правата върху детето могат да бъдат много по-лесно спечелени от него. Бастун. И става тъжна музика. Как да ми е тъжен човек? Литерали. Как? Няма как план, който започва с тя си купила по-голяма дамска чанта, за да изнася в продължение на месец предмети от дома си. В най-лонови турби в самолета. Да завърши добре. И тия от Луфтханза седят и прехвърлят багажите. Представяш, че си ги взима багажите. Най-лонова турба. Да. И до нея Луи Витон куфър. Да. Гастарбайтер. Виктория е принудена да се върне в България без абсолютно никакви спечелени пари. Разходила се в Хамбург. Две седмици след заминаването й, тя отново се нанася при сестра си, но без детето. Защо ли? О, Амазониан, мами. Да, кликни да я прегърнеш. Бах, този съншот. Като кара Качанов, да. Със същата от самолета с торбата. Първата й работа е била да отиде до квартирата на Калини да види какво става с сина й. Когато ключалките сменени, вратата избита, шпионката наебана и тя... е чувала от две седмици. Там разбира, че Калин е сменил ключалката и не може да влезе в апартамента. Седнала на стълбите и започнала да го чака. Чакала го е с часове, когато той се е прибрал пиян и без Тани Мирчо. С две проститутки. А той се е прибрал по средата на деня ли? Какво правиш тук? Къде сте, Тани Мирчо? Нали си в Германия? Искам да го видя веднага. Ще видиш тартанци. И сега изкарва това приятел таратанци, да ти е баба майката стоката. Калин започнал да й обяснява, че повече никога няма да си види детето, че е пуснал молба в съда и неговият адвокат му е обещал, че ще спечелят родителските права върху детето. И сега гледаш Зинедин Зидан и наистина може да се приключи. Мен да мине, ще го виждаш веднъж месечно. Кажи ми веднага къде стани, ние ще те убия, бе! Калин се държал поди. Искаш ли да се разправя, да се саморазправя физически? Що? Некво... Замислих се, че много години минаха, откакто правих такъв селски скандал на улицата с някаква физическа саморазправа. А, не. Дева. Не, че нещо, че са две глави над мене. Де смисъл? Ето ще е консеншор. Игравателно и грубо с нея. Наричал я с обидни думи. Излял е всичко, което си е мислил за нея през времето, в което е била в Германия. Е, две седмици купши. Мивки, какви глупости ми говориш. Много добре знам, че си била проститутка там. Еми, ти си я направи така, шефе, сори. Каквото повикало, такова се обадило втори път. Ще ти се, нали? Перверзник, долен извратеняк. Никой няма да те погледне, ако ни платиш, бе. На улицата? Мъжко. Ама тя, виж, на Фани е смешно, защото тя е свикна. Тя е от Перник. Тя е от Перник, то това, това там е ежедневие, смисъл. Какво следиш си копеле на улицата, следи някаква съмнителна такава, спира един голф, слиза две момчета, шамари и си тръгват. И тя така, на 12... И си допушва цигарата. Не, такова, на 12 прибира се от Даскова, а да, ти че пага. Да, на 12 Фани си допушва цигарата. Фани си допушва цигарата. Последните си реп... Това за Перник е слабо. Опа, обидихме перничанина, тежко ни горко. Тики Виктория явно е настъпила Калин по доста болно място. Той се е нахвърлил да я бие и го е правил с изключителна злоба. Какво? Мен ще наричам... По средата на... Ти си буку, където остави си да караш пари от тирджите в Германия.
What the fuck? Да си изкара медицинско, аре, това е easy clap, no cap. Да, да, това е easy clap, no cap, ама what the fuck? Той направи от напри милионер от феята на зъбките. История. Това, което... Виктория се прибра вкъщи на синена. Калиния е бил с юмруци. Това, което направихме, беше веднага да извадим медицинско и да се свържем с адвокат Онцов. Браво! Чакам в момента, всеки момент Фани да пусне KW в чата. Очаквам всеки момент Фани да... А, ето я! Момент, ако аз бях, ще я да го съсипя, не се е бал. Фани, това не е реакцията, която очаквах, honestly. Пуснахме молба за развод и родителски права в съда. Пръдна ли бе? Не. Че Калин доста глупаво само е плашил Виктория и не е пускал молба изобщо. Той е блафирал. Естествено. Ти представ... Ама те и двамата са толкова нечовешки тъпи. Да. Толкова нечовешки тъпи. Малумни. В смисъл, как той ще я блафира и ще я пребие, бе. След като тя е отишла от Германия и му е подарила детето, него дори го е омързявала да си пусне молбата. Той само е сменил ключалките и е бил такъв, да, готов съм. Смисъл, what the fuck? Най-тъпите хора. Добро утро, шеф, и добро утро на Евелин. Добро утро! Bite my shiny metal ass. Тебе кога не съм те виждал, копале. Драго ми е. Yeah, I noticed this from Evie stream. She too is very aggressive. Yes, she's extremely aggressive. I'm not aggressive. Do not give her sharp objects. I'm very friendly, if anything. I'm the friendliest and nicest person ever. Nova, listen. I will tell you a secret. No normal human being ever became a streamer. Наистина имал пазна трупания. I have no defense against the statement. I am not like the other girls. Преднина, докато тя е била в Германия, но не се е възползвала изобщо. През това време Вики, въпреки побоя от последния път, по цял ден седеше около бока на Калин, за да види Станимирчо, но Калин излизаше и се прибираше сам. Ето, Станимирчо, интерната. Ти ли стигна минали път или още из... Моля те, не ме е страх от тебе, кажи ми къде е детето. Няма смисъл да седиш тук, Станимир изобщо не е в София. И къде е? 700 марки. What the fuck? Калин оставил племенника ми при майка си и баща си в Кюстендил. Първото заседание по делото беше през април 2013 година. Калин нямаше абсолютно никакъв шанс. Извадихме доказателства за това, че е викал редовно проститутки, за това, че е похарчил по-голямата част от парите си и не за семейството. Доказвам за това, че е похарчил... Той е вързан. Е тогава защо? Харчил по-голямата част от парите си и не за семейството. Ужас! И той е бил така, оф, добре, ще приема тази роля за 200 лева. И това е момента, в който го е подложил под съмнение. Mm-hmm. Доказан беше и последният побой. Единственото... Абе... Или може би... Без пари ще е. То, което беше в негова полза, беше заминаването й. Но Виктория успя да убеди съда, че е живеела в постоянен страх и тормоз. А и заминаването й в Германия е било само за 2 седмици. Прекалено кратък срок, за да бъде утежняващо в съда. Виктория спечели лесно делото. Лесно като игрите ми в лига днеска. Да отсъди Станимир да остане при... Днеска направих 3-3. Нея и двамата заживяха вече за постоянно вкъщи. Калин получи правото да вижда сина си за един уикенд в месеца без приспиване. Виктория се намеси в апартамента на Ивайла заедно с Станимир. Абе той каква е издръжка? Много разстроена от факта, че по няколко пъти на ден трябва да отговаря на странните въпроси на сина си. Станимирчо постоянно я питаше какво е проститутка. Окей. Гърлбос. Какво? Питаше я защо е отишла да спи с други мъже в Германия и ги оставила. Добре, че беше само на 5 и не осъзнаваше с какво му е пълнил главата баща му. Въпреки тези неща, тя реши да изпълни разпореждането на съда и да позволи на Калин да се види с сина си. Още първия път, когато Виктория е завела сина си за среща с Калин, никой не е отворил.
Оказа се, че Калин е освободил квартирата и се е махнал. Две седмици след това, Калин се обажда на Виктория, за да чуе сина си. Не смяташ ли да го вземеш? Той постоянно пита за теб. Чак тогава Калин и казал, че се е върнал в Кюстендил при майка си и баща си. Не можех да остана в апартамента в София, където живяхме теб и Станимир. Това ме депресираше. Той имаше очи да започне да й се умилква отново. Вау! Ка живееш с... Дади бос. С някаква надежда, че може пак да се съберат. Ох, ама... Знам, че не искаш да ме виждаш. Това е другата причина да се махна. Надявам се поне да имаме нормални отношения, да си говорим като хора. Да имаме нормални отношения с теб, забрави. Но детето иска да те вижда, има нужда от баща, така че ще ти позволя да се виждаш с него. Но при условие, че престанеш да му говориш глупости за мен. Виктория му дала ясно да разбере, Нагъл! Че може да заведе ново дело, след което вижданията с детето да са много по-малко. А издръжката много по-голяма, ако не спре да настройва сина и против нея и не престане да му говори Slay Queen! Глупости. Gaslight, Mate Keep, Girl Boss. Калин идва в София, за да види сина си, максимум един път на 2 месеца. Взема го за по няколко часа и вечерта го оставя на Виктория. Всеки път той се опитва да й обясни, че много съжалява за всичко, но тя е непреклонна. Виктория е изключително добричка и се радва на малките неща в живота. Това какво ни говори за... Калин. Тя имаше на успехи в любовта и лесно беше заслепена от Калин. Не беше привлечена физически от него, но смяташе, че съдбата й е поднесла подарък с този мъж, който се върна да й даде цветя. Показа се, че една малка грешна стъпка я подложи на изключително тежки изпитания. Да, така става. Мога да потвърдя. В момента сестра ми отново е в шивашкия цех, но вече не гледа толкова лекомислено на живота. Вече е доста внимателна и не се връзва лесно. Не се оплаква от липса на интерес от страна на мъже, но е по... Как бе? О? Кап! Скептична. Калин ѝ нанесе сериозна травма и тя на този етап наистина е загубила доверие в мъжете. Това беше историята на Калин и Виктория. В практиката ми има много случаи, в които един от партньорите изведнъж разбира, че въобще не познава човека, с когото живее. Има случаи, когато един от партньорите води паралелен живот в продължение на години, без другият да знае за това. В тази история Виктория бързо разбра истинското лице на Калин и това й помогна да се отърве от него. Инсейн епизод! Тъй като случаите, в които един човек наистина се променя, са изключително рядко. Insane епизод! What the fuck? What the fuck did I just watch? Травмиран. По принцип не правя така, обаче днеска ще приключим стрима, ще го рапъпнем, понеже днеска сега този момент завършва и лайк 8 поредни дни, в които аз стримвам. И сега ще си направим 2 дена почивка и ще се видим в неделя. Благодаря ви много за сапорта, благодаря ви много за прекрасните стримове през последните 8 дена. Имам нужда от това да реабилитирам малко, защото съм много изморен. И ще се видим с вас в неделя. Нямам търпение за тогава, началници. Пожелавам ви лека, спокойна вечер и ще хостнем... Кога да хостна? Ще хостнем Круйсен. Круйсен цъка. Айде, оставам ви с него, началници. Даже ще го рейднем, няма да го хостнем. Айде! Бягайте при него бързо-бързо. Няма да ме излагате. Отидате и спамите в чата му пишка!